Ай, сега продължавай. Давайте. Така, хора. Аз съм готов, хора. Прави ръцете по тайни. Не, нямам време да ги чупа и на ново да ми свърши. Има куличка, че. Хора, прилича като някакво чудовище. Направи по-големи очи, ако искаш. Не. Защото те не се виждат така. Виждат се прилича черно. като кожата. Не. Просто е тъмно. Съдията оценява. И съдята ти дава съвет. Да. Според мен направи. Слушай, и опашката, и ръцете са му е така. 40 секунди. Имате 40 секунди. Само, ако искаш нищо не пипай. Няма да пипам. Само очите му ги направи по-големки. Очите ги направи. Служи още едно черно отгоре и ги закръгли. Да. Бе, искам да грежно. Така ли? С зелено, не е с зелено. Бързо, имаш 20 секунди бързо. Така ли? Да искам, искам Не, отстрани. Да, така го остави, ако искаш. Свърши ли? Да. Времето свърши. Имате Да не е Годзила, бе. Хора, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Тъй като времето свърши, аз също имам право. Не, нямаш право. Значи сега всички претворението на Shadow Boom. И аз имам право, защото Ти нямаш. Искам да правя. Нямаш. Годзила. моето е по-трудно от вашето. Той направи Годзила. Всички претворението на Shadow Boom. Ти виж моето. Специално какви са те очи, бе. Какъв е този твой телефон да ти го направила? Дай да го видя. Сега всички пред телефона на Мария. На Мегето. Абе, трябва да го оцениш моето. Добре, ти няма да играеш срещу Ванката БГ. Значи Мегето или Цака. Сега пред на Мегето! Айде, друга! Това е прилича на лицето на някакво чудовище. Аз мисля, че това не е iPhone. Според мен Мегето трябва да ходи с Ванката. Да. Добре. Сега да ни пред на Ицака. Ицак? Сега всички пред на Ицака. Според мен наистина Мегето трябва да отиде. И също зад колата на Ицака има едно резервно колело, което е спаднало отзад. Да. Не, това беше. Има си и лего даже. Браво, Ицак. Добре. Иначе. Меге отиде ли? Да. Добре. И оценявам, който ще играе срещу Ванката БГ. Това е. бъде Мегето. Аз се джойнвам. Хора, аз ще снимам. Ще обикалям и ще снимам аз. Гледай мене, гледай, снимай ме. Хора, Мегето. Аз хора джойнвам, за да гледам. Абе, сега нали трябва да играеш? Хора не ми... Нали трябва да играеш с Това Мегето? да не е Годзила, бе. Добре, Хора. до вечера ще продължим. Нали? Хора, до вечера ще продължим. Не, искам да гледам Това Годзилата. Това беше от състезанието. Това беше от До мен. вечера ще продължим с по-забавната Да, част. Ако искате да гледате още такива видеа, абонирайте се за мен и дайте палец нагоре. Те до БГ ще бъде на тренировка и няма да може да участва в клипа. Довиждане.